Писъкът на жената оттеква в главата ми. Виждам, че ръцете ми са целите в кръв. Тогава забелязвам и чука на земята. До него лежи непозната жена. Нямам спомен как съм се озовал тук. Не помня дори името си. Трябва да се махна тук. Но първо трябва да се избърша ръцете. По-добре да не съм навън, когато намеря тялото. Трябва да си спомня какво се е случило. Трябва да си спомня. Сигурно блокирам спомена. Да, така правят психопатите. Но дали наистина съм убиец? Може би, като малък майка ми не ме е обичала и затова съм намразил жените. И сега ги убивам за отмъщение. Здрасти, сладък. Кво ще пиеш? Ти луда ли си? Искаш ли да умреш само защото напомниш на някакъв психопат за майка му? Няма смисъл да бягаш. Намерихме тялото. А сега намерих ти убиеца. Убиеца отдавна го заловихме. Намерихме я мъртва в една уличка. Сигурно се е подхлъзнала и се е ударила главата в асфалта. Сега търсим жертвата. Жертвата? Да, кръвта по чука. Не беше нейна. Сигурно те е ударила веднъж преди да падне на земята. За щастие си оцелял. Какво смешно има? Ами, допреди малко си мислех, че аз съм убийца. Казах си, щом ще ме съдят за 8 убийства, какво значение ще има още едно? Странна работа, детектив. От централата получихме информация за арестанта. Казва се Стоян Делянов, гимназиален учител, няма предишни провинения. Но в момента, в който решава, че убиец, извършва убийство. Изглежда, такива са хората. Понякога се самозабравят.